Заповядайте. Let's give him a wonderful welcome. Нека да го приветстваме на трибуна. Ако искате, може да се изправите. Welcome to Rai. Благодарим ти, че си тук много. Happy to have you here. Радваме се, че си с нас. Yeah, praise the Lord. Слава на Господ. Are you ready? Готови ли сте? Oh, I have to do something real quick. Can you turn the bass up in that microphone? Can you turn bass low? Bass, more, right there. All right. Freaks people out sometimes. Това понякога подлудява хората. Especially people that don't like rap music. Особено хората, дето не харесват рап музика. The way I look at it. Начинът, по който аз гледам на това. Is that God wants to meet everybody right where they're at. Е, че Бог желая да срещне всеки един там, където е. And so even though we might not like that style of music. И може да не харесваме определен вид стил музика. I have relationship with some amazing hip hop Christian rappers. Взаимоотношения с някои изключителни християнски рап музиканти. Like Andy Mineo. Като Andy Mineo. And Tadashi. И Tadashi. And these guys are amazing. Те момчета са супер. Lecrae. Amazing. Яко. They are taking back the music industry. Те наистина завладяват музикалната индустрия. For Jesus. За Исус. This morning I was walking down the street. Тази сутрин се разхождам по улицата. And a car was driving down the street. Една кола движи. And I went, shut the car off and got out of the car. Спира, скача от колата. I said, how you doing? И аз викам, как си? He said, I just wanted to say hello. И той ми вика, искам само да кажа здрасти. And thank you. И благодаря. I said, give me a hug. Дай ми прегръдка, викам аз. It was great. Беше велико. But you never know. Но никога не знаеш. And then I was walking back again from the gym. И след това се връщам от фитнеса. Because fitness is important. Защото това да се упражняваш е важно. And last night I saw these fellow up these people that were playing in a rock band. И снощи видях едни хора, дето свирят в рок банда. They were at the bar. Те бяха на бара. This young just in their early 20s.
Около 20 годишни. I said, man, I want to talk to them. Стоя при тях и искам да си говоря. And then this morning I saw him walking down the street. И тая сутрин гледам, че те се разхождат по улицата. So I ran up to him and I said, hey guys. И аз тичам към тях и викам, ей момчета. They said, what? Те викат, какво? I said, did you hear the good news? И аз им казах, вие чухте ли добрата новина? They said, what? Те казаха, коя? I said, Jesus. Исус. I said, no, you don't think it's good news, but it's good news. Вие не си мислите, че това е добра новина, но това е добрата новина. And I shared my testimony with these young people. Споделих своето свидетелство с тези млади хора. They were like, music gives us what we need. И те ми казват, музиката ни дава всичко, от което имаме нужда. I said, no, music can't give you what you need. Аз им казах, музиката не може да ви даде всичко. Only Jesus can give you what you need. Само Исус може да ви даде. They said, we don't want your Jesus. Те викат, не искаме твой Исус. And I looked at the one girl, she had bright red hair. И гледам едното момиче, има голяма червена коса. I said, hey. Викам, ей. I said, you get migraine headaches, right? Питам я, ти имаш болки от мигрена, така ли, в главата? She said, yes. Тя казва, да. I said, how about this? И аз си казвам, искаш ли? How about I pray for you? Да се моля за теб. And your migraine headaches never come back. И твоите болки от мигрената повече да не се върнат. She goes, well, it's genetic. И тя вика, ама това е генетично при мен. I said, well, I know the one that created genes. Аз обаче ви казвам, аз познавам той, който създаде гените. So he'll fix them. Той ще ги оправи. And I said, come on, let me pray for you. Нека си моля за теб. I don't believe in this. Тя вика, не вярвам в това. I said, I don't care what you believe in. Just give me your hands. Аз обаче ви казвам, не ме интересува в какво не вярваш, дай ми ръце. What? Какво? Come on, what do you got to lose? Дай. Нямаш нищо загубено. I said, you don't believe anyway. Ти не вярваш така или иначе, казах аз. The worst that can happen is nothing. Единственото най-лошо нещо, което може да стане, е нищо. What are you so afraid of? От какво се страхуваш? Give me your hands. Дай ми ръце. So we prayed for her. Молим се за нея. When I say we, когато казвам ние, me, аз, Father, Отец, Son, Сина, Holy Spirit. Святия Дух. We prayed for her. Ние се молим за нея. And Jesus. Исус. Touched her. Докосва я. I feel energy. О, чувствам енергия. I said, it's way more than energy. О, има повече от енергия. It's the Holy Ghost. Това е Святия Дух. See, he loves you. Той те обича. Okay. Добре. And I started talking to the other young man. И започвам да говоря с другия млад мъж. I said, you have some issues with your back, right? И му казвам, ти имаш проблеми с гръбнака, с гърба. He says, yeah, but we have a physio. He takes care of us. Да, но ние имаме физиотерапевт, той ни помага. I said, I have a father that would like to take care of you. Аз обаче му казвам, имам отец, който може той да ти помогне. And I looked at his shirt. Гледам ризата му. And he had the band Korn on it. И има написано нещо Korn. It's an American band, but they play all over the world. Това е американска група, която свири по цял свят. And the guitar player Brian Head Welch is a friend of mine. И китариста, който се казва Еди Какси, ми е приятел. I said, you like Korn? И аз го питам, ти харесваш ли Korn? They're my favorite band. Те са ми най-любимата група. I said, Brian's a friend of mine. И аз казвам, Брайан ми е приятел. Yeah, right. Ага, да. So I showed him a picture, he goes. Показвам му снимка и той, no, не, I love you. Обичам те. So I got to pray for all of them. Моля се за всичките. And they said, hey, you should walk with us. И те си викат, ей, човече, давай с нас, да вървим заедно. I said, Jesus is cool, man. Защото Исус е готин. I said, what you've seen is religion. Това, което сте видяли до сега, може би е религия. But God's about to shift Но that in Bulgaria. Промени това в България. He's about to set you on fire as torches. Той ще те разпали като факла. Today, днес, when Daniel comes in the afternoon, когато Даниел колента дойде през следобеда, we're gonna lay hands on everybody today. Ще полагаме ръце на всички днес следобед. And God is going to ignite. И Бог ще те разпали as a flame of fire, като мощен огън, so that you can walk and carry Jesus everywhere you go. За да може да носиш Исус навсякъде където ходиш. It's going to be amazing. Ще бъде невероятно. So I said, I have 20 minutes till I get picked up. I gotta go.
Аз обаче им казвам, след 20 минути ме вземат за службата, трябва да тръгвам. They said, oh, can you take a picture? И те си казват, о, човече, нека си направим снимка. I said, yeah. Викам, да. I said, but God loves you guys. Бог ви обича, момчета. So I prayed for all of them to receive. Молих се за всички тях да приемат Исус. Come on. Айде! What are we doing? Какво чакаме? What if Christianity was really this exciting? Ами ако християнството наистина е вълнуващо? What if it was supposed to be known by its passion? Ами ако трябва да бъде познато по страстта, която притежава? What if it's not just its doctrine? Ако не е само доктрини? But what if it's the passionate flame of Jesus? Ако е страст копнеш Исус? I love Reinhard Bonnke. He's a so special. Харесвам Reinhard Bonnke. Той е толкова специален. I remember the first time I heard him. Първият път, когато чух. He was talking about the flame. Той говореше за огъня. And I'm like, oh. Yes. Every time he talks, it makes you want to be saved again. Again and again. Когато го слушаш, искаш да се спасиш отново, отново и отново. I'm so excited. Толкова вълнуващо. To burn for Jesus. Да гориш за Исус. See, when you burn for Jesus now, когато гориш за Исус сега, people that know your life don't have to burn when they die. Хора, които познаят твоя живот, няма да горят, когато умрат. Чуйте. What does it mean to be on fire? Какво означава да си огнен? If I were to take one liter of gasoline, ако взема литър бензин and pour it on your head, и го излея върху теб, and then light you on fire, и запаля клечката, would you care about what people thought? Тогава ще те интересува ли какво си мислят хората около теб? А? No, you be... Не, ти просто ще бъдеш в фурия. See the danger. Опасността. Of not being on fire. Да не си огнен. You know, Jesus said, знаете, Исус каза, I wish that you were either hot or cold. Бих желал да си горещ или студен. Hot. Горещ. What does it mean to be on fire? Какво означава да си огнен? It means to be fully possessed with Jesus. Означава да си напълно обладан от Исус. It means to live and walk in the fear of the Lord. Означава да ходиш в страха Господен. It means to burn on fire with the flame of heaven. Да гориш в огъня с пламъка на небето. See, I shared my testimony yesterday. Вчера споделих своето свидетелство. How many of you heard my testimony? Колко от вас чуха моето свидетелство вчера? It's pretty amazing what God can do. Нали изключително това, което Бог може да направи с човек. He's not looking for the best people. Бог не търси най-добрите хора. All God needs is a willing vessel. Но това, което Бог търси, е желаеш, готов съд. One that is willing to yield. Някой, който е готов to our Father. Да се отдаде на нашия Отец. One that is willing to surrender all to Някой, God. Който е готов да предаде всичко на Бога. All всичко God. На Бога. Every bit that you are. Всяка част, която съм. All God's asking you to give up. Всичко, което Бог желае, да му се предадеш. It's something you were never created to be in the first place. И ти не си нещо, което си бил създан. Because God did not create you for you. На първо място, защото Бог не създаде тебе. He created you for him. Той за себе си да бъдеш, той те създаде да бъдеш за него. He created us in his image. Той не създаде в неговия образ. And in the likeness of God, he made man. В своето подобие той създаде човека. He created you to be an imitator of God. Той те създаде да бъдеш негов имитатор. He created you to walk in love. Да ходиш в любов. Even as Christ loved us. Както Христос не възлюби. The Bible says that if any man be in Christ, Библията казва, че ако някой е Христос, he is a new creation. Той е ново създание. All things have passed away. Всичко стана премина. Behold, all things have become new. Ето всичко сега е ново. Why can't we just believe that simple? Защо накрая не повярваме тая семпла простичка истина? 2 Corinthians 11:1 says this. He says, "Oh, that you would bear with me in a little foolishness." 7:11 казва, "О, изтърпете за малко с мен." And indeed, you do bear with me. И наистина изтърпете с мен. For I have betrothed you to one husband. Защото аз съм ви предал на един съпруг.
that I may present you да мога да ви представя as a chaste virgin to Christ. Като една девица пред Христа. What does that mean? Какво означава това? He says, I have brought you into a love relationship. Аз съм ви вкарал в взаимоотношение на любов. With the husband. Със съпруг. You are the bridegroom. Ти си невестата. You are the bride of the groom of Jesus Christ. Ти си невестата на младоженеца Исус Христос. I have brought you into marriage with Jesus. Аз съм ви вкарал в взаимоотношение на семейство с Исус. And it's my desire, he says. И е моето желание, казва Павел. To present you. Да ви представя. As a virgin. Като девица. One that has never been the world before. Някоя, която не е била до сега със света. One whose mind has never slept with the world before. Девица, чийто ум никога не е спал или прелюбодействал с духа на света. The Bible says to offer your life, your body. Библията казва, нека представим себе си, телата си. As a living sacrifice. Като жива жертва. Holy and acceptable to the Father. Свята и приета от Бог Отец. And it says, do not be conformed into the world. И нека не се съобразяваме с този свят. Do not be conformed to what the world wants you to be. Не позволявай на света да те форматира. But be transformed. Но бъди трансформиран. Caterpillar, butterfly. От еднаката вида в пеперуда. Of your mind. Чрез обновяването на твоя ум. So that you can prove what God's will is and what it is. За да можеш от лична опитност да разбереш каква е Божията добра и съвършена воля за теб. This is the Bible. Това е Библията. This is what we say we believe. Това е, което споделяме, че вярваме. You cannot just tear out pages that you're not comfortable with. Не може просто да скъсаш страниците от Библията, които не ти харесват. God set this Christian life up one way. Бог постави нещата по един начин. You are required to be in uncomfortable situations. Изисква се от тебе да минеш даже през неприятни ситуации. In order for the comforter to show up. За да може утешителя да покаже кой всъщност е той. He is called the comforter. Той е наречен утешител. Because God knew that we were going to be uncomfortable. Защото Бог знаеше, че на нас няма да ни бъде удобно. He is the comforter. И той, който ще направи нещата. So when it looks scary. Даже когато изглежда страшно. The comforter. Идва утешителя. Oh, it's not scary at all. И той вече не е страшно. I'm never gonna die. Няма да умра. To live is Christ and to die is gain. Христос, да умра е печалба. One day put off this tent. Един ден ще свърша с тая палатка. But I'm just gonna go be with Jesus. Но ще бъда с Исус. What if you realize that you can have relationship with Jesus now? Ами ако разбереш, че ти няма нужда да чакаш, ами сега може да имаш взаимоотношение с Исус. What if the fear of death was gone out of your life? Ако духът на страх се тръгне от живота ти. What if Jesus crushed the fear of death? Ако Исус разчупи страха от смъртта. What if you're never gonna die? Ами ако никога не умреш? Physically, one day you'll put off this body. Физически, да, ти ще разделиш с това тяло един ден. But Jesus defines eternal life. Но Исус определя вечния живот. In John 17, he says, this is eternal life. В Йоан 17 той казва, ето това е вечен живот. That they might know you. Да познаят теб. The only true God. Истинен Бог. And Jesus Christ, the one whom you have sent. И Исус Христос, който той изпрати. Jesus did not pay a price just to get you to heaven. Исус не плати цена просто за да те вземе на небето. He paid a price to get heaven into you. Той плати цената, за да може небето да влезе в теб. He talked about the kingdom. Той говори за царството. You know, the Bible says last night it was beautiful. So many people got born again. Вижте, толкова много хора се навродиха. Снощи беше чудесно. Being born again. Да бъдеш новороден. Is essential. Е важно. To unlock. За да отключиш. Your potential. Своя потенциал. It is essential. Важно. To where God's Spirit comes and makes His home in you. Божият дух да направи дом, резиденция вътре в теб. You become a brand new. Ти ставаш нов човек. All
things pass away. Всички стари неща преминават. All things become new. Всичко става ново. Jesus talked about the kingdom. Исус говореше за царството. 100 more times. Повече пъти. Being born again, he talked about one time. Да бъдеш новороден, говори веднъж. That which is born of flesh is flesh. Той каза, това, което е родено от плът е плът. That which is born of spirit is spirit. Това, което е родено от духа е дух. When you get born again, когато се новородиш, you become one spirit with God. Ти ставаш един дух с Бога. It says in Romans 14:17. Казва се в Римляни 14:17. Jesus defines the kingdom. Исус определя царството. And he says the kingdom of God. И казва Божието царство. He defines what it is not and what it is. Казва какво не е и казва какво е. The kingdom of God is not meat or drink. Божието царство не е ядене и пиене. But it is. Но е. Righteousness. Праведност. Peace. Мир. And joy. И радост. In the Holy Ghost. Святия Дух. The kingdom is in the Holy Ghost. Царството е Святия Дух. He needs to become your best friend. Той трябва да бъде твой най-добър приятел. He's always with you. Той е винаги с теб. He'll never go away. Никога няма се тръгне. He's the counselor. Той е съветника. He's Paracletos. Той е Параклетос. One just like. Един, който стои до теб. Jesus told the disciples. Исус призова учениците. It's gonna be better for you that I go away. Им каза, по-добре е за вас аз да се тръгна. Lots of people say, I wish that I walked with Jesus. Много хора казват, ех да имах шанс да ходя с Исус на тая земя. I'm glad that I didn't walk with Jesus. Аз съм радостен, че не съм бил с Исус. I'm glad that I wasn't alive when Jesus walked. Аз съм радостен, че не съм бил жив, когато Исус е бил на тази земя. Because God created me. Защото Бог ме създаде. In His image. По своето подобие. In the likeness of God, He made me. Той ме сътвори. He made you. Той сътвори теб. But the promise wasn't available to people that walked with Jesus. Но обещанието не беше на разположение за хората, които бяха с Исус. The promise wasn't available until after Jesus was crucified and resurrected. Обещанието не беше на разположение при Исус Христос да бъде разпънат на кръста и да възкръсне от гроба. See, the disciples, they did witnessing when they were with Jesus. И учениците, докато бяха с Исус, but after Jesus was resurrected, бяха по един начин, но след като Исус възкръсна, and the promise was poured out, и обещанието беше на разположение, then they became a witness. Тогава те станаха свидетели. Instead of doing witnessing, и вместо да правят свидетелство, they became a witness. Те станаха свидетели. Becoming a witness changes everything. Да станеш свидетел променя всичко. Then it's not works or performance. Тогава вече не е дело, не е изпълнение. See, Jesus did so that I could be. Вижте, Исус направи, за да мога аз да бъда. He did so that I could be. Okay. Той направи нещо, за да мога аз да бъда. So that I can live in a place of being. За да мога аз да живея от позицията да бъдеш. Being right with God. Да бъдеш праведно с Бога. All of my doing. Не е същото като да го правиш. Would be the byproduct of my being. Защото да правя нещо е следствие на това, което аз съм. See, it's all about right standing with God. Вижте, праведност е позиция на възможност да стоиш с Бог. See, before I was right with God, преди аз да бъда праведен или правилен с Бога, I would do things to receive honor from people. Правих неща, за да получа почет от хората. See, in life we go through our job, we go through our work, we go through school. Разбирате, в живота ние минаваме през училище, през работа, през други неща. You're only as good as your last test score. И ти може да си помислиш, че си добър точно колкото е последният изпит. You're only as good as your last football goal. Ти си толкова добър, колкото гола, който си вкарал на последния матч. You're only as good as your last production on your job. Ти си толкова добър според това, което си направил като продукция на работата си. See, it's all about your doing in order to be. И ти свързваш нещата, аз правя нещо, за да бъда някой. It's all about receiving praise from people. И да получиш почет и хвала от хората. It's all about receiving honor from people. Да получиш почитание от тези хора. But when I got born again, но когато аз се новородих, and Jesus came, Исус дойде,
and change my life. Промени живота ми. From the inside out. Отвътре навън. It was all about being right with God. Всичко стана различно, защото важното беше да се наред с Бога. That doesn't bring out the nicest things in people. Това не е нещото, което се харесва на хубавите хора. See, if you live, ако ти живееш, to receive praise from people, за да получиш хвала от хората, you can't live for God. Ти не можеш да живееш за Бога. You can't live in relationship with God. Не можеш да живееш в взаимоотношение с Бога. Jesus says, if they hated me, they're going to hate you. Исус каза, ако те мен не ме харесват, няма да харесват и вас. They threw palm branches on the ground when Jesus walked into the city on a donkey. Те хвърляха клони, дрехи по пътя, докато Исус влизаше в града на магаре. And a few days later, crucify! И само след няколко дни същите хора викаха: "Распни го!" It was so weird. We come to the city. Беше странно. Идваме в този град тук. And we're terrorizing the city. И казват, че тероризираме града. And then today the newspaper article said it's been amazing. А днес вестника има статия: "Вау, това е супер събрание." It's so crazy. Изключително. Различни неща, странности. I'm going to read you a section of scripture. Ще ви прочета част от писанието. And I'm going to talk about this. И ще си говорим за това. Okay. It's in John. Йоан. You got your Bibles? Носите ли си Библии? In John 5. You want it? Are you ready? Yes. People are like, I don't have a Bible. You can have an iPhone and you can get a Bible on your phone. Хората викат, той пък до мене няма Библия, но може да има iPhone. Get a Bible on an iPad. Отвори си Библията на iPhone, на iPad. Have to have the word. Ти трябва да имаш словото. You can't afford to not have it. Не можеш да си позволиш да си без слово. If you don't know the truth, ако не знаеш истината, you can never be free. Никога не можеш да си свободен. Ever. Никога. You can't live by what I say. Ти не можеш да живееш по това, което аз казвам. You have to live by what God says to you. Ти трябва да живееш по това, което Бог казва за теб. As I preach, I share a lot of scripture. И на теб. Когато аз проповядвам, споделя много стихове. To my heart. Неща, които Бог е открил на моето сърце. Don't think. Не си мисли, that you can just be filled with the Spirit. Че ти просто можеш да бъдеш изпълнен с Духа. And not know the truth of what this says. Без да знаеш истината за това, което се казва тук. Don't you come out of a place of legalism? Не идвай от място на легализъм and religion, и религия, and swing so far away in the spirit, просто да се преобърнеш в духа толкова по различен начин. See what happens is people say, no, I don't want this Bible. I want the spirit. Това, което се случва, хората изпадат в крайност и казват: аз не искам Библията, не искам истината, аз искам само повече от Духа. We need the spirit and the truth. Да, ние имаме нужда от Духа и от истината заедно. The spirit and the word together. Духа и Словото заедно. Because then the word comes alive. Защото тогава Словото оживява. See, I was a man. Аз бях човек, that for 34 years of my life, който 34 години в моя живот, I couldn't read. Не можех да чета. I had a reading disorder. Аз имах проблеми с четенето. My disorder was this. И моят проблем беше такъв. When I tried to read, когато се опитвам да чета, I forget everything I read. Забравям всичко, което съм изчел до сега. I had a comprehension disorder. Имах проблеми с това наистина да схвана нещата. So for 34 years, 34 години. I never read a book. Не съм прочел нито една книга. I mean, if I forget everything I read, ако забравям всичко, което чета, why read? За какво да чета тогава? Why does not let everybody else read to me? That's good. По-добре е да
Дух да чете вместо мен. Do you understand? Трябва да разберем. That this book, че тази книга, is not meant for your brain. Не е сътворена за ума ти. It's made for your heart. Но тя е сътворена за сърцето ти. Because your heart can take you places that your brain can't fit. Защото твоето сърце ще те заведе на места, където умът не може да те заведе. It's with a heart one believes, not with a brain. Защото човек със сърце вярва, а не със ум. That's why it's hard for people that can read all books. Затова е трудно за хора, които четат всякакви книги и много книги, to read the Bible. Да четат Библията. I'm talking doctors, lawyers. Говоря за доктори, адвокати, scientists, учени. They don't want to read the Bible. Те не искат да четат Библията. I gotta get smarter. Oh, трябва да стана по-умен. The Bible is meant for your heart. Библията е предназначена за сърцето ти. So for me, така че за мен, the Bible is the first book that I can understand. Библията е първата книга, която аз можех да разбирам. Wouldn't that be amazing? Не ли? For the Bible to be the first book that you actually understand. Библията да бъде първата книга, която ти да схващаш. Imagine getting on your knees. Представи си на колене. Getting on your knees and opening your Bible. На колене си, отваряш си Библията. And saying, God. И казваш, Боже. I don't understand what this says. Не разбирам какво означава това. It's gonna take you, the author. Ще трябва ти, който си автора. На това слово, to reveal it to my heart, да ми го откриеш на сърцето, to show me who I really am, покажи ми кой всъщност аз съм, Боже. God, write this word deep into my heart. Господи, напиши това слово дълбоко в сърцето ми. And change this life. Промени този живот. Show me how you think, God. Покажи ми как ти мислиш, Боже. Because I want to think like you think. Защото искам да мисля като теб. I want to speak like you speak. Искам да говоря като теб. I want to love like you love. Искам да обичам като теб. Here I am, God. Ето ме, Боже. Your servant. Твой слуга. No one's looking. Никой не гледа. I need your help. Никой не ме интересува. От теб имам нужда. The Holy Spirit. Святия Дух. Is called the helper. Е наречен помощник. Jesus says when the helper comes. Исус каза, когато дойде помощника. He says if I don't go, he won't come. Исус каза, ако аз не си тръгна, той няма да дойде. But if I go, но ако аз си тръгна, I will send another. Аз ще изпратя. He's gonna come. Помощник за вас. Той ще дойде. Disciples, he goes, you're sad because I said I'm leaving. Той каза на учениците, вие се натъжихте, защото аз си тръгвам. Jesus says, it's gonna be better for you that I go away. Но Исус им каза, по-добре е за вас аз да си тръгна. Because I know you like the presence of me with you. Защото знам, че харесвате присъствието, моето присъствие с вас. But it's gonna be far surpassed by the presence of me in you. Но то ще бъде надминато от присъствието ми в вас. See, I walk with you now. Сега ходя с вас. But I'll live in you then. Но след това ще живея в вас. I walk with you now, he said. Сега ходя с вас, каза той. But when I leave, но когато си тръгна, you're going to be fully possessed by me. Вие ще бъдете напълно взети обладани от мен. In fear. Учениците си казват, вау, за какво става въпрос? No. Не, не. Do you remember Peter? Изпаднаха в страх. Помните ли Петър? Yeah. Той вика, така ли? Do you know how many people I talk to that, oh yeah, I can relate to Peter. И вие знаете, има хора, които лесно могат да се разпознаят в лицето на Петър. Which one do you relate to? В кой ученик се разпознаваш? The one before he was saved or after he was saved? В този, който преди да бъде спасен или след като беше спасен? Because there was a Peter before. Защото имаше Петър преди. See, Jesus was the best thing that ever happened to Peter. Нека да разберем. Исус беше най-доброто нещо, което се случи в живота на Петър. The best thing ever. Нещо, което беше най-доброто до сега. I mean, Peter's first encounter with Jesus. Първата опитност и преживяване на Петър с Исус. They were fishing all night. Ловуваха цяла вечер. And they come in. Идват на брега. And Jesus is like, hey, Исус ги среща. Let's go fishing. Айде на риболов. Peter's like, listen, man. Питър му казва, чуй, човече. This is how I make my living. Това е моята професия.
Jesus like, come on, let's go. Исус обаче каза, давай, въпреки това. Agitated, Peter's okay, whatever. Добре, така, Петър, въпреки че му беше дискомфортно, вика, добре, заради това. Throw your net over. Хвърля мрежата отстрани. Okay. Окей, добре тогава, айде. Какво става? What? Какво? Peter immediately because of God's goodness. Петър веднага почувства добрата вест. Because of God's mercy. Божията милост. Away from me, Lord. Господи, недостоен съм за теб. I'm a sinful man. Аз съм грешник. Yet Jesus chose him. Въпреки това, Исус го избра. He said, no. I'm going to make you a fisher of men. Исус му каза, не, аз ще направя ловец на човеци. So Peter's like, yeah. Петър вика, ха така. Come on, you got Peter. Петър. He's in Caesarea Philippi. Той е в Кесария Филипова. And Jesus says, who do people say that I am? Исус ги пита, кой казва човеците, че аз съм? Well, I mean, people are saying a lot of things, Lord. Те му викат, много неща казват за тебе, Господи. Some say Jeremiah. Някой казва, ти си Еремия, някой пророци. I mean, they don't really know who you are. They're saying a lot of things. Те наистина не знаят кой наистина си ти, казват много неща. Jesus says, yeah, but who do you? Исус обаче ги пита. Who do you say that I am? Но вие, кой казвате, че аз съм? Peter. Петър. You're the Christ. Ти си Христос. Son of God. Сина на Бог. Jesus. Way to go, Peter. Ръкопляска. Браво, Петре. Awesome job. Hey, свърши яка работа. You didn't come up with that one yourself. Ти не го измисли сам това. Flesh and blood didn't reveal that to you. Кръв и плът не са ти открили това. You heard that one from the Father. Ти чу това от Отец. Peter, you know Peter. И вие знаете, познавате Петър. Yeah. Аха. I heard from the Father. Аз чувам от Отец. Yeah. Come on. Айде де. Me. Аз. I heard from the Father. Аз чух от Отец. Yeah. Uh-huh. You know he did. Знаете, че така правиш. And Jesus was like, hey, by the way. Исус след това казва, и между другото. I'm gonna die soon. Скоро ще умра. Peter says, no! Петър вика, this shall never happen to you. Никога това не остане с теб. Jesus says, get me, Satan. А Исус казва, зад мен Сатано. Imagine being called the devil by Jesus. That's not cool. Представете си да бъдете наречен дявол от Исус. I thought you said I just heard from God. Ма ти нали преди малко каза, че аз чувам от Отец. Jesus says, get behind me, Satan. А Исус казва, зад мен Сатано. You are not mindful of the things of God, but mindful of the things of man. Ти не мислиш за Божиите неща, но за човешките неща. Do you understand? Разбирате. That there is a way that seems right to a man. Че има. The way that seems right to people. Неща, които изглеждат правилни за хората. Is that I would do things to impress you. Това са нещата, които бих правил, за да ви впечатля. I will do things to receive praise from people. Аз бих правил неща, за да получа хвала от хората. Because that's how we grow up in life. Защото така ние растем в живота. Needing to be respected by people. Ние трябва да бъдем почитани от хората. I was in and out of jail my whole life. Аз почти съм прекарал дълго време в затвора през живота си. It was all about never letting people disrespect you. Но има старание в хората никога да не позволяваш на другите да не те респектират. Never letting anybody talk bad about you. Да не позволяваш на никой да говори лошо срещу теб. Talk bad about me and we're fighting. Ако говориш лошо срещу мен, ще има бой. That's how we grow up in life. Ето така израсна в живота. Jesus says, get behind me, Satan. Исус каза, зад мен Сатано. You are thinking like a man. Ти мислиш като човек сам. Peter didn't have the ability to think like God thinks. Петър нямаше способност да мисли така, както Бог мисли. That only comes through being born again. Това се получава само когато си новороден. He said, "Get behind me, Satan." Той каза, зад мен Сатано. You are thinking like a man. Ти мислиш по-човешки. So for you to say, за теб да кажеш, "Hey, I'm only human." Аз съм само човек. Is to say, "I'm only demonic." Е да кажеш, аз съм само демоничен.
There is a way that seems right to a man. Има път, който изглежда правилен за човека. And in the end, it leads to death and destruction. Но накрая той води в смърт и разрушение. There is a way that is right to God. Но има път, който е правилен в Божите очи. It's called righteousness. И се нарича праведност. See, when I'm right with God, it doesn't matter who's for me. Когато аз съм наред с Бога, няма значение кой е срещу мен. See, when I'm right with God, it doesn't matter if you're against me. Когато аз съм наред с Бога, няма значение какво идва срещу мен. Because God is for me. Защото ако Бог е откъм мен. See, when I'm right with God, когато аз съм наред с Бога, it doesn't matter who's mean to me. Няма значение кой е подъл, зъл с мен. See, when I'm right with God, the beatitudes. Когато аз съм наред с Бога, няма значение от отношенията негативните около мен. Matthew 5 through 7. От Матея 5 до 7 comes upon my life. Това дойде в моя живот. That's why it's called the beatitudes. Това се нарича бе отношение. It's the attitude of being. Това е отношението да бъдеш. And when someone gives me a harsh word, и когато някой ми даде неприятна дума, I respond with a kind word. Аз отговарям с мила дума. And when someone despitefully uses me, и ако някой злоупотребява с мен, I pray for them. Аз се моля за тях. And when someone persecutes me, ако някой ме преследва и гони, I'm blessed. Аз съм благословен. Listen, чуйте. This is everything. Това е всичко. Not everybody agrees with Jesus. Не всеки се съгласи с Исус. See, what's going to happen today? Това, което се случва днес, is you are going to be equipped with power. Е, че днес ще бъдете екипирани, снабдени със сила. I'm really serious. Сериозен съм. But it's the most dangerous place that you could ever be. Но това е най-опасното място, на което може да се отзовете. Because it's never about receiving praise from people. Защото това е място, където не получаваш хвалби от хората. Receiving praise from people is demonic. Да получаваш хвалби от хората е демонично. And dangerous. Опасно. If I need to receive your clap, ако аз трябва да получа вашите овации на поплеска, then I'll only tell you what you want to hear. И да ви казвам само това, което вие искате да чуете. But if I have heaven's clap, тогава ще ви казвам това, което вие искате да чуете, но ако аз искам ръкопляскане от небето, I will live to receive praise from he who alone is God. Аз ще живея, за да получа хвала от Всемогъщия. This is everything. Това е всичко. Let me read. Нека да ви прочета. Wow! You guys okay? Наред ли сте? Okay. Remember I told you that I've been in a place of freedom for 11 and a half years. Аз ви казах, че от 11 години и половина аз съм свободен. Remember I told you that I haven't been hurt or offended for 11 and a half years. Казах ви, че аз не съм бил нараняван и не съм бил обиждан. Remember I told you I haven't been guilty or ashamed or condemned for 11 and a half years. Аз не съм се страхувал, не съм се срамувал и не съм се чувствал осъден 11 години и половина. It's because the blood of Jesus, това е поради кръвта на Исус, has cleansed my conscience, че тя очистила моето съзнание, from every dead work, от всяко мъртво дело, in order for me to serve my Father, за да мога аз да служа на моя Отец. I'm about to read to you a section of scripture. Ще ви прочета една част от писанието. It is going to be very, very important for you. Която е много, много важна за вас. It starts in verse 31 of John chapter 5. Йоан 5:31. I'm going to read two scriptures at a time. Okay, so 31 and 32 says, if I bear witness of myself, this is Jesus talking. If I bear witness of myself, my witness is not true. But there is another who bears witness of me, and I know that the witness which he witnesses of me is true. Ако свидетелствам аз за себе си, това го говори самия Исус, свидетелството ми не е истинно. Друг има, който свидетелства за мене и знае, че свидетелството, което той дава за мене, е истинно. You have sent to John, John the Baptist,
and he has borne witness to the truth. Yet I do not receive testimony from man, but I say these things that you may be saved. Вие пратихте до Йоан, говори за Йоан Кръстител, и той засвидетелства истината. Обаче свидетелството, което аз приемам, не от човек, но казвам това, за да се спасите вие. He was the burning and shining lamp, and you were willing for a while, for a time, to rejoice in his light. But I have a greater witness than John's, for the works which the Father has given me to finish, the very works that I do bear witness of me, that the Father has sent me. Той беше светилото, което гореше и светеше. И вие пожелахте да се радвате за малко време на неговото светене. Но аз имам свидетелство по-голямо от Йоановото, защото делата, които Отец ми е дал да извърша, самите дела, които върша, свидетелстват за мене, че Отец ме е пратил. And the Father who himself who sent me has testified of me. You have neither heard his voice at any time, nor have seen his form. You do not have his word abiding in you, because him whom he has sent, him you do not believe. И Отец, който ме е пратил, той свидетелства за мене. Нито гласа му сте чули някога, нито образа му сте видели. И нямате неговото слово постоянно в себе си, защото не вярвате на този, когото той е пратил. You search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and it's these very scriptures that testify of me, but you are not willing to come to me that you may have life. Вие изследвате писанията, понеже мислите чрез тях да имате вечен живот, и те са, които свидетелстват за мене, и пак не искате да дойдете при мене, за да имате живот. Do you understand? Разбирате ли? That they studied the Torah, they studied the scriptures, they studied everything about the Messiah. Тези хора изучаваха писанията, изучаваха Тората, изучаваха всичко, което се говори в тях за Месия. And he's standing right in front of them. И те стоят точно пред него. And they can't even see him. И не могат да го разпознаят. Because religion blinds you to the truth. Защото религията те ослепява за истината. Then he says this, and this is where I wanted to get to. И ето какво казва, и това е мястото, до което исках да стигна. I'm going to talk about honor. Ще говоря за почет. Because we grow up in the world needing to receive honor from people. Защото ние израстваме в свят, в който се един вид ни е наложено да получаваме почет от хора. But if you live by receiving honor from people, но ако ти живееш за да получаваш почет от хора, you will die by the criticism of people. Ще умреш от критиката на тези хора. If I live to receive praise from you, ако аз живея за да получавам хвала от теб, then I will suffer loss when you don't want me. Тогава аз ще загубя, когато ти не ме желаеш. Very important. Много важно. Says, I do not receive honor from men, but I know you that you do not have the love of God in you. И казва, почет от човеците не приема, но знае, че вие нямате в себе си Божията любов. This is what Jesus is saying. Това е, което казва Исус. He says, I do not receive honor from people. Той казва, аз не приемам почет от човеци. But I know you, he says. Но познавам вас, казва той. You don't have the love of God in you. Вие нямате Божията любов в себе си. See, needing to receive honor from people. Ние сме в нужда да получаваме почет от хора. Separates you from ever walking in the love of God. И тази нужда ни отделя от това да ходим в любовта на Бога. The way that we grow up. Начина, по който отрасваме. Needing to receive appreciation from people. Ние трябва постоянно да получаваме някакво оценяване позитивно от хората. Needing you to pat me on the back for affirmation. Винаги трябва някой да те потупа по гърба за одобрение. Way to go. Е, браво, браво, страхотно се справи, супер си. Needing that in the kingdom. Това в царството will separate you from receiving God's love. Ще те отдели от това да можеш да получиш Божията любов. Needing to receive praise from people. Ако ти си в нужда да приемаш почет и хвалба от хората, let me put it into perspective. Нека да го сложа в перспектива. Let's say your family doesn't know who Jesus is. Например, твоето семейство не познава Исус. But then you find out. Но ти откриваш who he is. Кой е той? So you try to talk to them. И започваш да им говориш. But they disrespect you. Но те не те харесват. All of a sudden. Изведнъж
you feel bad about sharing Jesus with them. Започваш да се чувстваш неудобно, че споделяш Исус с тях. Because you don't like how it made you feel. Защото не харесваш начина, по който идва това отношение към very thing is dangerous. И това вече е опасност. That will cause you to put a basket on your head. Това ще те накара да си сложиш кошница на главата. That will cause you to hide inside of a basket. Да се скриеш в кошницата вътре. And never share your faith again. И да не споделяш своята вяра вече. Because you don't like how it made you feel. Защото не харесваш как се почувства. We don't live and walk by feelings. Ние не ходим с чувстване. We walk by faith. Ние ходим с вярване. And the one that gave himself for us. И този, който предаде себе си за нас. We are in the Lord's army. Ние сме в неговата Господна армия. Part of a victorious army. Част от победоносна армия. Read the end of your book. We win. Ей, прочети си края на книгата. Ние печелим. We win. Печелим. Don't hide. Не се кри. Take the basket off of your head. Махни тая кошница от главата си. Let your light so shine. Позволи на твоята светлина да свети силно. Let people see the God that you serve. Хората да видят, че Бог, на който служиш. Let people know the Jesus that you worship. Нека хората разпознаят, че Исус, който се покланяш. Don't need to receive praise from people. Няма нужда да приема почит от хората. Live to bring honor to He who alone is God. Хвала от хората. Принаси почет на този, който е Бог. Амин. Jesus says in verse 43, I have come in my Father's name, and you do not receive me. If another comes in his own name, him you will receive. How can you believe who receive honor from one another and do not seek the honor that comes from the only God? В Йоан 5:43 Исус продължи и каза: Аз дойдох в името на Отца си и не ме приемате. Ако дойде друг в свое име, него ще приемете. Как можете да повярвате вие, които приемате почет от друг, а не търсите почета, която е от единния Бог? He says, how can you believe who receive honor from people? Той казва, как може да вярвате вие, които приемате почет от човеци? He said, when I live to receive honor from people, когато аз живея за да получа почет от човеци, the love of God is not in me. Божията любов не е в мен. When I live to receive honor from people, когато живея да получа почет от хора, I can't even believe. Не мога да вярвам даже. I can't even believe. Не мога да вярвам. I can't even believe. Не мога да вярвам. That's dangerous. Това е опасно. That can kill you. Това може да те убие. That can send people to hell. Това може да изпрати хора в ада. Every day. Всеки ден. We have the privilege. Имаме привилегията. Of living and walking in honor. Да живеем в почет. Of the one. На единия. Not receiving it from the many. А не да я получаваме от многото. Jesus says, I. Исус каза, аз. Peace to give you. Имам мир да ви дам. The peace that I have to give you. Мирът, който аз ви давам. It surpasses knowledge. Той преминава, надминава всякакво знание. It's far beyond knowledge. Той е отвъд знанието. The peace that I have to give you. Мирът, който аз ви давам. Will surpass. Ще надмине. Your ability. Вашата способност to understand да разбирате този мир. It's called faith. Това се нарича вяра. We understand. Чрез вяра ние разбираме. It's not I understand. Не, аз разбирам. Now I can have faith. А, имам вяра. No, it's by faith. Но е чрез вяра. I understand. Аз разбирам. Totally different. Това е напълно различно. So I want to share a personal testimony with you. Искам да споделя лично свидетелство с вас. Because this is a big deal. Защото това е наистина нещо важно. Are you ready? Готови ли сте? So do you remember I told you about my life? Помните, аз ви разказах за моя живот. The 22 years of addiction and atheism. И 22 години атеизъм, пристрастяване, зависимости. And I told you that when I came home, когато се прибрах у дома,
My girlfriend had given her life to Jesus. Моята приятелка вече беше предала живота си на Исус. With her for 9 years and destroyed her life. След като 9 години аз съсипах живота ѝ. Destroyed all 7.5 years of my daughter's life. Съсипах 7 години и половина от живота на дъщеря си. I come home after 2 months away at a rehab. Прибирам се в дома, у дома от след 2 месеца във възстановителен център. Fully possessed by this Jesus. Напълно вече обладан от Исус. And my girl decides, and we decide, we're going to get married. Моето момиче заедно решаваме, че трябва да се оженим. So we got married and made covenant and became one flesh. Женим се, правим завет, ставаме една плът. And it was a super exciting time. И става супер вълнуващо, яко време. I mean, amazing. Абе, направо върха. Then I went to a healing service. Отивам на изцелителна служба. And I saw somebody come in and ask for prayer. Виждам хора идват и искат молитва. See, I knew that I was free. Аз знаех, че аз съм свободен. I knew that I was right with God. Знаех, че аз съм наред вече с Бога. I was free from sin. Аз бях свободен от греха. Free from regret. Свободен от съжаление. See, I knew that I was accepted in the beloved. Знаех, че съм вече приет във възлюбения. I knew that God is the one that gave me my acceptance. Знаех, че Бог е този, който ми е дал тази приемственост. Listen. Чуйте. If God gives you your acceptance, ако Бог ти е дал тази приемственост, how can a man or a woman or a child, как може човек, жена или дете, take away from you, да ти открадна, what only God gave you, това, което Бог ти е дал. I can never be rejected. Аз вече не можех да бъда отхвърлен. Because I've been accepted. Защото съм бил приет. You cannot reject me. Ти не можеш да ме отхвърлиш. Because I've been accepted. Защото аз съм бил приет. You can never take away what you never gave me. Ти не можеш да ми вземеш това, което никога не си ми дал. This is awesome. Това е велико. So I saw somebody get prayer for they said we're very skeptical of this. Имаше хора, които имаха нужда от молитва, но други казаха, ние сме много скептични. My husband's been diagnosed with leukemia. Мъжът ми има диагноза левкемия. And the doctors have given him a death sentence. И докторите вече му дадаха термин за смърт. Nobody that has had this strain of leukemia. Никой не е имал такъв вид левкемия. Has ever lived to tell about it. Който да е продължил да живее с нея. And he said, honestly, we're out of options. И честно казано, нямаме никаква надежда. Is that going to matter? И това беше тяхната ситуация. He said this to the pastor. Те казаха това на пастора. And the pastor said, пастора каза, absolutely not. Абсолютно не. Let me pray for you. Нека да се моля за вас. And I stood back and I went. И аз се отръпнах за малко. Oh my, what is that? И си казах, о Боже, какво е това сега? This was new for me. Това беше ново за мен. I didn't know that like healing was for me. Аз не знаех, че изцелението е за мен. So he prays for him. Молят се за него. And then a week and a half later, и след седмица и половина, the results come in. Идват нови резултати. That man was completely healed of leukemia. Че този човек е напълно изцелен от тази левкемия. And I said, oh my. И казах, о Боже. I said, I'm gonna pray for everybody. Аз също ще се моля за всеки. I'm just gonna pray for everybody. Аз ще се моля за всеки. And the pastor said, good. Пасторът каза, а така. And I said, the Bible says these signs will follow them that believe. Аз видях, Библията ми казва, тези знамения ще следват тези, които са повярвали. I said, I'm a believer. Аз казах, аз съм вярващ. He said, yes, you are. Да, ти си. I said, if God's healing people in the church like this, ако Бог изцелява хората в църквата по този начин, why wouldn't he do it everywhere else? Защо Бог да не ги изцелява навсякъде другаде? He said he would. Той каза, да, той ще го направи. I'm gonna pray for everybody, man. И тогава ще се моля за всеки човек. I just got fully possessed with this. Аз просто бях завладян от това. I said, oh my, I'm praying for people everywhere I go. Аз ще се моля за всички хора навсякъде където ходя. So, do you know what Walmart is? Знаете ли какво е Walmart? It's a big grocery store. Това е голям супермаркет. Department store has everything. И вътре има отдели с всякакъв вид стоки. So I remember this.
Помнете това. I take my daughter with me and my wife, brand new wife. Аз жена ми, новата ми жена и моята дъщеря. She's pushing the shopping cart. Тя бута количката. And my daughter and I are behind her. И аз и дъщеря ми сме зад нея. And I see a lady, she's walking in this with this walker. И аз виждам една жена, която ходи с помощник. Тези неща, които I took my 7.5-year-old daughter. I said, look. Са по-големи от патериците. Аз Come on, let's go pray. Казах на дъщеря ми, айде да се молим за тази жена. And my daughter said, why, dad? И жена, дъщеря ми пита, защо, тато? I said, because Jesus wants us to pray for sick people. Аз си казах, защото Исус иска да се молим за болните хора. And my wife kept going. She didn't see us turn. А жена ми продължи, тя не видя, че ние се And I said, hey. Отиваме в друга посока и казах, hey. Excuse me. Извинявай. I said, can my daughter and I pray for you? Казах, може ли аз и дъщеря ми да се молим за теб? She says, why? Тя казва, защо? I said, because the Bible says that these signs will follow them that believe. Аз си отговорих, защото Библията казва, че тези знамения и чудеса ще следват тези, които вярват. They're going to pray for the sick and the sick are going to recover. Вярващите ще се молят за болните и болните ще се изцеляват. She said, oh, here? Тя се казва, а, ма тук ли? I said, yeah, here. И аз казах, да, тук. The worst that can happen is nothing. Най-лошото, което може да се случи, е нищо. She was about 85. Тя беше около 85. She was okay. И каза, okay. So my daughter stood behind me. She was afraid. Моята дъщеря тогава беше зад мен. Страхуваше се. Father, we thank you in the name of Jesus, God. Отче, в името на Исус те благодарим. For healing right now. За изцелението точно сега в името на Исус. Amen. Amen. She looks at me. She goes, thanks for trying. Тя ме погледна и вика, благодаря за опита и продължава. Чакър, чакър. And I said this. И казвам, thanks for letting me pray for you. Благодаря ти, че ме позволи да се моля за теб. Thank you. She just went on her way. И си продължи. So my little daughter Destiny and I found about 8 or 9 people that day to pray for. И в този ден аз и дъщеря ми Destiny намерихме 7-8 човека, за които да се молим по този начин. But we couldn't find mom. Но не можехме да намерим мама. Mama's gone. Мама изчезна. We didn't know where my wife went. Къде отиде жена ми? And we got out to the car. Отиваме да я търсим при колата. And she was so mad. Тя беше много ядосана. She goes, what are you doing? И вика, какво правиш? And I said, just praying for sick people. Моля се за болни хора. She goes, you are not a pastor. Тя ми каза, ти не си пастор. You are not supposed to pray for people. Не се очаква ти да се молиш. Не трябва ти да се молиш за хората. This is the woman that I have given my life to. Това е жената, на която съм дал живота си. And she screamed at me the whole way home. И тя ми се накара точно там. She's very quiet. Тя е много тиха жена. Very passive. Пасивна. I am not. Аз не съм. I am possessed. Аз съм обладан. So she is the whole way home. И тя е We pull into the driveway. Тръгваме си, излизаме от паркинга. I put the groceries away. Махам настрани зеленчуците и стоките. Отивам в спалнята. And I said, Father, I thank you so much. И казвам, Отче, благодаря ти. For this woman that you've given me. За тази жена, която си ми дал. God, I'm asking you to show her who she is as a daughter. Боже, покажи коя е тя като твоя дъщеря. God, it doesn't matter who doesn't like this. Няма значение, Боже, кой не харесва това или онова. I have given my life to you. Аз съм предал живота си на теб. And if none go with me, I'm going to run this race, God. И аз така или иначе ще тичам в това поприще, Боже. I am going to pray for everybody, God. Аз ще се моля за всеки един, Господи. The least that I can do. Най-малкото, което мога да сторя. What great sacrifice you made for my life, God. Е тази голяма жертва, която ти стори за мен, Господи. Help me hold fast to the truth. Помогни ми да се държа здраво за истината. Help me to understand who you see people to be. Помогни ми аз да видя хората по начина, по който ти ги виждаш. I will not be affected by this.
И да не бъда афектиран от това. I will love you with all my heart. Ще те обичам с цялото си сърце. All my soul. С цялата си душа. All my strength. С цялата си сила. With all my mind. С цялата си мощ. You are my Father. Цялата сила. Ти си I will worship you all the days of my life. Моя Отец, и аз ще ти се покланям във всичките дни на живота. I thank you for the woman that you've given me. Благодаря ти за жената, която си ми дал. God, I don't want you to change her for me. Боже, аз не искам ти да я променеш заради мен. I want her to see who she really is. Аз искам самата тя да види коя е тя всъщност. Thank you, Father. И ти благодаря, Отче. And I prayed that way for about an hour. Молих се така около час. And I left the room that day. И излязах от спалнята. And my wife said, "Rah, get away from me." И жена ми отново вика, махай се от тук. She was angry at me. Беше ядосана. And then the next day, следващия ден, we went and get gas. Отиваме да пълним бензин. And I'm praying for everybody. И аз се моля отново за всеки един. And I'm not seeing anybody get healed. И никой не се изцелява. And then the next day, следващия ден, пак се моля за хора. Then I get a job. Намирам се работа. I go to work. Почвам да работя. So exciting to get a job. Толкова вълнуващо да имам нова работа. I realized that I had it all wrong my whole life. Разбрах тогава, че всичко е било грешно в живота ми до тогава. I was working for people. Работил съм за хора. Now I realize that Colossians 3:17. Сега разбрах, че Колосяни 3:17. And Colossians 3:23. И Колосяни 3:23. Says whatever I do. Казва, че всичко, което правя, I am to do it unto the Lord and not for people. Трябва да го правя като за Господа, а не като за хората. So now my job. Така че сега вече работата ми is going to become my mission field. Ще бъде моето мисионерско поле. Shopping. Пазарувам. Is my mission field. Е моето мисионерско поле. And within 2 weeks. И две седмици. My wife. Моята жена, the one that I love with all тази, my heart, която обичам цялото си сърце, said, "I will never go in public with you again." Аз вече няма да ходя с тебе на публични места. So I kept praying for about 10 people every day. Аз се молих за около по 10 човека всеки ден. 1 week goes by. Една седмица минава. I prayed for 70 people. Моля се за 70 човека. Nobody got healed. Никой не е изцелен. What do you do? Какво правиш тогава? You never allow what you don't see. Не позволявай на това, което не виждаш, to determine what you should see. Да определи това, което трябва да видиш. You never allow what people don't see. Не позволявай на това, което хората не виждат, to influence what you do see. Да повлияе на това, което ти наистина виждаш. 2 weeks go by. Две седмици минава. I prayed for about 140 people. Моля се за 140 човека. Not one person gets healed. Никой не е изцелен. 3 weeks go by. Три седмици минава. Same. Също. 210 people. 210 човека. 4 weeks go by. 4 седмици минава. 280 people. 280 човека. I prayed for. Молил съм се за тях. Not one person gets healed. Нито един не е изцелен. 5 weeks go by. 5 седмици минава. 6 weeks go by. 6 седмици. 7 weeks. 7 седмици. 8 weeks go by. 8. 8 weeks. 8 седмици. I prayed for almost 600 people. Моля се вече за 600 човека. Not one person manifested healing. Нито един няма изразено изцеление. All kinds of Christians are trying to help me. Всякакви християни се опитват да ме помогнат. Don't you realize that healing's not your gift? Ама не разбираш ли вече най-накрая, че изцелението не е твоя дар? Your wife needs to be in agreement with you. You can't just pray for people. Твоята жена трябва да е в съгласие с теб. Не може просто ей така да се молиш за хора. You're opening up all these doors. You can't just keep praying. Ти отваряш най-различни врати. Не може просто така да се молиш за тях. All that is fear and it's from hell. Всичкия този страх е от ада. 3.5 months go by. 3 месеца и половина минават. I saw my first person get healed. Виждам първия човек изцелен. Almost 1,000 people. Вече почти 1,000 човека са минали. And the first person gets healed. И първия човек накрая изцелен. I started to write it down. Започнах да си записвам. Whatever I would see God do. Това, което виждам, че Бог прави. I kept praying for about 10 people every day. За
продължавах да се моля поне за по 10 човека на ден. My first week I saw two people get healed. Първата седмица видях двама човека изцелени. My second week I saw three, four people get healed. Втората седмица трима, четирима. 5.5 months. 5 месеца и половина. So about 8.5 months. Около 8 месеца и половина. It was taking me 45 minutes every day to write down the testimonies from every day. Всеки ден ми отнемаше поне по 45 минути да се напиша свидетелството за всичко, което Бог правеше през деня. All the while my wife was persecuting me as angry as could be. А през цялото това време жена ми ме преследва и е гневна към мене до край. And she refused to go in public with me. И отказва да се движи с мен на открито. She didn't go out of the house with me for 9 months. Не беше излизала с мене 9 месеца от къщата. Не сме излизали заедно. She calls it labor. Тя го наричаше труд. Do you want to hear how a breakthrough? Искате ли да знаете как стана пробива? So, I'm almost done. This is amazing. Това е наистина изключително. One day my wife says, okay, I'm gonna go to the shopping store with you today. Един ден жена ми казва, аз днес ще дойда с тебе да пазаруваме заедно. I said, really? Аз казах, наистина ли? She said, yes, but I will not see you. Аз тя каза, наистина ще дойда. I'm gonna go this way and you're gonna go this way. Но ще бъдем разделени. Аз ще бъда от тази страна, ти от оная. You're gonna get what's on your list and I'm gonna get what's on my list. Ще имаме два списъка, аз ще пазаруваме ни неща, ти другите неща. We will not see each other in the store. Ние няма да се движим заедно в магазина. We will meet in the car. Ще се срещнем при колата. You take too long. Ти твърде дълго време вземаш там. So I told Destiny, I said, Mommy's going with us today. И аз казах на Destiny, мама идва с нас днес. No way. Тя каза, о, наистина ли? We're not gonna pray for people, are we? Няма да се молим за хора, така ли? I said, yeah, Mom will never see. И аз казах, не, мама няма да ни вижда. So we saw a lady in the shopping cart. И ние отново видяхме една жена, която пазарува с инвалидна количка, която е мобилна. And we went up to her and asked her if we pray for her. И ние отидахме при нея, питаме, може ли да се молим за теб? She had been bowed over. Тя for 27 years. 27 години е била просто не можела да се прави наведена. With her back fused. С проблеми в гръбнака. And my daughter and I prayed for her.